Здравейте, вие сте с още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Власт и протести в година на пандемия. Разговор с политическия анализатор Георги Харизанов. И още. България, Брюксел и битката с вируса. Защо казахме не на Скопие? Коментар на бившия вице-премьер Ивайло Калфин. Първият ни гост е Георги Харизанов, Институт за дясна политика, член на ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! Добър вечер на вас и на зрителите. В година на криза, на протести, в крайна сметка обаче справянето или несправянето с коронавируса, това ли ще реши политическата съдба на ГЕРБ? Политическата съдба на ГЕРБ е нещо, което няма да бъде решено в близките месеци, но да, разбира се, за оглед на наближаващите избори, това ще продължи до основната тема и това ще продължи до основната тема поради няколко причини, защото ние се намираме в годината на абсолютно основателното всеобщо недоволство. Всеки недоволство и всеки е прав за себе си. Лекарите недоволстват, обществото недоволства, бизнеса недоволства, политиците недоволстват, че не се спазват мерките. Не само у нас, цял свят. И това недоволство абсолютно основателно, но в България очевидно няма кой да го канализира. Някои хора казват, че има несправяне от страна на управляващите. Сигурно няма съвършено управление, но има несправяне от страна на опозицията. И фактът, че никой не успява да впрегне тази енергия, да я оглави, да застане на върха и да я насочи в правилната посока, показва, че не случайно, за да не цитирам други социологии, но последната беше тази на Политико, разместване на върха няма. Така че за съдбата на ГЕРБ е твърде рано да се говори, според мен. Само, че когато говорим за недоволство, в случая може би не е толкова важно с какво не се справя или се справя опозицията, с какво не се справят управляващите. И ако наистина в крайна сметка борбата с коронавируса ще се окаже решаваща, то тогава ГЕРБ не губят ли тази битка? Имам предвид статистиката. Имам предвид високата смъртност, недоволството от страна на бизнеса. Това не показва ли изпускане на контрола на ситуацията? За изпускане на контрола не може да се говори. Може да се говори за основателни критики, може да се говори за очевидно желание и старание от страна на управляващите да отговарят на всички критики и да се опитат, спазвайки балансите и водени най-вече от медицината и науката, да решават един по един всички проблеми, които възникват, които, за съжаление, все още не са приключили. Те първо ще възникват нови, тъй като трансформацията в икономиката заради този едногодишен застой ще е изключително сериозна и всички ние ще трябва да платим цената. Да, ама не трябваше ли да бъдат подготвени за тази втора вълна? Не трябваше ли да се действа по-бързо? Не трябваше ли, когато бизнес и лекари казват, администрацията е изключително тромава, да се реагира? Това не звучи като извинение по-скоро това, което вие казвате в тази ситуация. Не става просто за извинение. Пак казвам, никое управление не е съвършено, българското също. Няма претенция за благопомазаност или за безгрешие. Напротив, всички случват в движение, но виждате, че само преди две седмици беше най-смъртоносната седмица в САЩ. Виждате какво се случва в европейските държави. В Швеция имаше сериозен материал за напускащите лекари от системата им там. Така че всички случват в движение. Въпросът е в активен диалог и при желание и мотивация от страна на управляващите, каквато продължавам да твърда, че има, проблемите да се решават бързо и правилно. Преди малко споменахте социология. Аз ще добавя към това и повече от 3 месеца протести. Каква всъщност е реалната оценка за ГЕРБ тогава? Реалната оценка за ГЕРБ в крайна сметка ще дадат избирателите след 3 месеца. Протестите имаха своите основания. Всеки протест трябва да бъде зачетен. Пак казвам, безкрайното ми уважение към всички протестиращи хора, всеки, който е далил от времето си, от енергията си, за да се бие за някаква кауза, те по дефолт са прави. Всеки протестиращ е прав, който иска по-добро здравеопазване, който иска по-добро образование, който иска по-малко корупция, който иска по-добра система за правосъдие. Всеки протестиращ е прав. Но оценката ще дадат избирателите. И това, че ако си спомняте, лятото имаше една много разисквана тема, как 60% от хората не одобрявали управлението. Да, но 40 го избраха. Ако от тези 60 половината не са гласували, а другата половина са гласували за партии, които не са попаднали в парламента, това чий проблем е? Само, че чий проблем е това, че в момента доверието към парламента е най-ниско, доверието към управлението е в най-ниската си точка, за сметка обаче на това, че се качва доверието, общественото доверие, очакванията и нагласите извън парламентарни партии. Убедена ли сте, че се качва? Всички последни тенденции говорят обратно. Виждам социологическите изследвания. Вие какво четете?
Говорейки за извънпарламентарните, сега, проблема с доверието на управляващите е техен. Разбира се. Ако доверието в правителството пада, правителството трябва да работи по-добре. Също важи за парламент, за прокуратура или за който е било друг, е станал обект на тези социологически изследвания. Но, за съжаление, не съм съгласен с твърдението, че има страшен наплив на доверие към извънпарламентарната опозиция. Напротив, защото нека погледнем в детайла и нека видим какво се случи всъщност там. Претенцията на всяка една извънпарламентарна партия е да влезе в парламента, за да почне да управлява. Претенциите на извънпарламентарните партии, поне трите най-популярни, е да свалят ГЕРБ от власт и да започнат да управляват. Но когато се говори за лидерство там и за хората, които биха си наели с тази задача, опозицията е много комфортна позиция в политиката. Не носиш никаква отговорност, имаш цял ден време, всичкото време на света да мислиш за сериозна критика към управляващите. Това, което господин Трифонов направи, е да обяви вируса за конспирация. Това, което госпожа Манолова направи, е да се завре в едни храсти до околовръстното и да ги обяви за плантация от марихуана. Това, което господин Атанасов прави, е да говори точно обратното на господин Иванов, който на следващия ден трябва да излизи и да го репликира. Пък Методи Лав говори неща за госпожа Манолова, които даже ми е неудобно да ги кажа. Господин Хаджигенов продължава да нарича крива штанга и да нарича коалицията си с нея кочина. Извинете, но не чуваме такива трудно, неща точно. Но... Точно такива неща. Вие дословно, на това ли разчитате? Много всъщност? Трудно е. Кои ние? Аз? Да, не... вие и като член на ГЕРБ, а и в ГЕРБ. На това ли се разчита? Да не могат да се разберат помежду си. Това ли е целта? Да вбиете сега клин в тях? Слабата опозиция. Не ми приписвайте свърхъстествени възможности. Аз не мога да вбия клин между хора, които искат да работят и могат да работят заедно. Но много е измамно впечатлението, че управляващите печелят от слаба опозиция. Не е така. Така ли? Да. А от какво биха спечели? От силна опозиция. От силна опозиция, която качествено и основателно да посочи слабостите в управлението и да предлага по-добри решения. Нещо, което, за съжаление, не е налице нито в парламента, нито извън него. Само, че големият въпрос тук остава какво би предложил ГЕРБ след 10 години управление и след целия негатив, който носи властта неминуемо. С какво би се противопоставил ГЕРБ на опонентите си и на този голям фронт, който може би към момента, така по думите на извънпарламентарната опозиция, се оформя. Достатъчно ли ще бъде вече само господин Борисов да си седне в джипа, така както го видяхме по евроизборите, и да го подкара по няколкото километра готови от една или друга магистрала? Според мен не и заявките, които господин Борисов даде преди месеци за начина, по който ГЕРБ ще се яви на следващите избори, редовните, е доста различен от това да се вози той в джипа. Каква е заявката? Какво ще направи? На какво ще заложи? Нови лица, нови политики, нов поглед към политиката въобще. Естествено, че е нужен рестарт и рестарт е нужен и в ГЕРБ. Разбира се, и господин Борисов го знае много добре и го е казвал нееднократно. Той, господин Борисов, ни обеща един рестарт на държавата, но той случва ли се? Къде е този рестарт? Господин Борисов каза, че ще инициира такъв рестарт, тъй като имаше искания и първите две искания бяха за свикване на Велико народно събрание и нова конституция. Такъв проект беше предложен. Това беше само проект. Това е проектът, който Венецианската комисия разби на пух и прах ли? Това е проект. Окей, Венецианската комисия го разбива на пух и прах, но това е проект, който дава началото на административната процедура и на формалната процедура по свикване на Велико народно събрание, където евентуално биха се гласували текстове. Така че волята беше показана. Проектът беше сложен на масата, не събра парламентарна подкрепа, с което темата към момента поне е приключена. То събра само критики. Това е ваша теза. А вие чухте ли положителни отзиви за проекта, който предложиха за конституция? Да, чух положителни отзиви за определени текстове вътре. Тоест, но не съм от хората, които ще кажат, че този проект е невероятен и страхотен, защото неговата задача не е била така. Да, и щях да попитам и от Брюксел ли грешат, защото и оттам чухме много критики. Окей. Присъединявам се към тях, ако щете. Има слабости вътре, да, набързо е писан, да. Целта му беше да отговори на обществените очаквания към онзи момент и към на исканията на протеста към онзи момент, да. В Европа обаче искат зачитане на правовата държава. Обвързаха отпускане на евросредства с върховенството на закона. И тук идва големия въпрос. Как управляващите могат да защитят това върховенство на закона и това, че те го спазват? Включително сега, като прибавим идеята главният прокурор да бъде разследван от негов подчинен, това не е ли хвърлена на прах в очите? Не от негов подчинен, от независим прокурор, който да не е негов подчинен.
Ама как точно се това, това става? Това е старо искане на и тук, на част от извънпарламентарната опозиция, която е най-активна по темите с правосъдието. Сега въпросът е защо ще да бъде избран от Висшия съдебен съвет, а не от парламента. Ако го избере този парламент, знаете какви ще са коментарите. Аз не очаквам да се отнасят с възторг от извънпарламентарната опозиция и всички критици на това управление към каквото и да било, което се предлага в момента. Но това също е част от дългогодишни искания. Ама в Брюксел тази идея приемат ли я? За възторг ли я приемат тази идея в Брюксел? Хайде, извън парламентарната опозиция, не. А в Брюксел как ли е на това? Ако някой не стана говорител на Брюксел, вие сте първата, която ще уведомя. До момента не съм видял коментари от сериозни политически лица, от Европейска комисия, от Европейски парламент, които касаят тези текстове, които минаха само на първо четене в Народното събрание все пак. Тоест, тази идея според вас решава ли големия въпрос, за който от години четем в докладите на Европа, включително и в доклада последния на Съединените щати, където се говори за ендемична корупция, за проблеми в съдебната система. Така тази идея според вас решава ли тези въпроси? Не. Това е малка стъпка към решаването на тези въпроси. И тези въпроси са много по-дълбоки, много по-сложни. И не бих надценявал, между другото, ролята на прокуратурата в тях, тъй като корупцията е общ процес, в който участват ужасно много хора. Първо, когато си говорим за корупция и много пъти съм питал събеседници, водещи, хора, с които споря за конкретика, темата става изключително пипкава с конкретиката. Второ, припомнете ми кога беше последния път, когато граждани се оплака, че чиновник му иска пари, защото аз поне не мога да се сетя. Сещам се за един емблематичен случай преди 10 години. А мислите ли, че не сме чули за такова нещо, защото просто гражданина вече отчаян и вижда, че няма смисъл дори да се оплаква? Добра гледна точка, но мисля, че всички ние трябва да сме по-активни. Аз поне за себе си, когато съм усещал такова нещо, съм сигнализирал службите и не съм се чувствал отчаян по никакъв начин. В този ред на мисли, как коментирате това, че прокуратурата не вижда данни за престъпления в записите от лятото, в които се чува глас, който наподобява този на премиера? Да напомня ли за записите какво не, чухме вътре? Нужда. Обиди към председателя на Народното събрание. Имаше предварителна информация за обвинения по случая с къщите за гости. Отношения към чужди политици. Напомням и на зрителите. Слушал съм ги тези компромати. Добре е, че ни напомняте в детайли. Благодаря ви за което. Слушал съм ги тези компромати. Ако прокуратурата не е открила данни за престъпление, какво очаквате да кажа от мен? Въпросът е какъв е знака, който се дава към обществото с тази позиция на прокуратурата според вас? Знакът е, че не са открити данни за престъпление. А друг въпрос е дали от тук нататък трябва към компромати, към записи с неизяснен происход, с неизяснен източник, с неизяснени участници и с много странно подбрана фактология, ние като общество да ги кредитираме с доверие. Защото, ние начухме, ако си спомняте, че тези не са истински, че това не е гласа на премиера. Вие чухте ли такова нещо? Не чух такова нещо, но предстои да видим заключенията на прокуратурата. Да ноги разсекретят, нека ги погледнем с удоволствие. Но аз не мисля, че време сега да кредитираме с доверие компромати, така както мога да говоря за себе си. Не съм кредитирал с доверие компромати срещу други политици в други предизборни кампании, които бяха. Ако не толкова, то може би и по-неприятни от тези. Само да кажа в скоби, че вие наричате нещо компромат, за което не съм чула премиера да каже, че не е той. Нали? Да завършим така тази тема. Окей, искам обаче аз да ви върна. Да наричам компромат, за мен това е компромат. Добре, искам да ви върна обаче към думите ви от преди малко, където казахте, че ГЕРБ ще тръгнат с нов поглед, с нова идеи на тези избори, с нови хора. Какви са тези нови хора и каква е тази нова идея, с която биха тръгнали, биха предложили за управление и политика? Не съм използвал формулировката нова идея. Това за новите лица и за проветряването на партийните листи е теза на премиера. И този въпрос би трябвало да бъде насочен към него. Аз не съм нито кадровик, нито човек, който разполага с тази информация, за да ви кажа в момента конкретни лица. Само, че си спомняме ваши думи от лятото, когато казахте, че е време да влязат млади хора в листите на ГЕРБ. Говорихте тогава, че аналоговите политици трябва да бъдат заменени. За това ви питам. Разбира се. Продължавам да съм на тази теза, да. И тя се споделя от хората, от които в крайна сметка зависи кой ще влезе в листите. И това, нека припомним, са първо първичните организации, които номинират, и след това изпълнителната комисия на ГЕРБ, които одобряват. Добре ли е по-ранна дата за изборите? На 26 януари очакваме да разберем дали наистина на 28 март ще бъдат или е по-добре да бъде по-късната дата?
Две са версиите и двете версии са до момента насочени с критика към управляващите, не знаем защо, тъй като насрочването на дата зависи от президента. Едната е, че ранната дата е дата, която фаворизира партиите с големи структури и твърд електорат. Другата е, че по-късната дата отдалечава времето напред от кризата сега зимата, че ще има време за още раздаване на пари, за още купуване на комфорт и популярност, така че аз лично нямам мнение по въпроса, нека президентът поне веднъж реши нещо сам, но ако той промени първоначалното си заявка, то тогава ще трябва да отговори на въпроса по чие влияние и по чие давление е променил. За сега това, което знаем от президентството, е 28 март. Борисов 4 кабинет възможен ли? Напълно. А ГЕРБ без Борисов в коалиция с някой извън парламентарна партия възможно ли? ГЕРБ без Борисов в партията или господин Борисов да не е премиер, защото това са две много различни неща. Ами, да, всичко е възможно. Никога не казва и никога. Още повече премиера даде ясна заявка, че това е последният му управленски мандат. Не виждам основание да не му вярваме към момента и не знам той да промени от тази си позиция. Георги Харизанов, благодаря за този разговор. Останете с нас, продължаваме след малко. Следващите ни гост е Ивайло Калфин, бивш външен и социален министър. Здравейте! Добър вечер! Евросъюз одобри първата ваксина срещу COVID. Само няколко часа обаче преди това Великобритания се оказа изолирана, затворена заради новия щам на вируса. Днес прочетах, че над 300 европейски учени вирусолози се изляли с манифест, призовават за много строги мерки, отново затваряне на Европа. Отначало ли започва всичко? О, не. През тези месеци, от март месец насам, се свърши много работа и сега беше потвърдена първата ваксина. Има още няколко, които, вероятно, следващите дни и седмици ще бъдат потвърдени, така че вече ваксини има. Това, че щама мутира, слушам експертите, които казват, че това до някъде е нормално. Слушам Световната здравна организация, която каза, че този британски вариант на щама е по-заразен, но няма никакви данни, че е по-смъртоносен от предишния. Така че това, което е направено до сега, мисля, че е много. И по принцип, мисля, че по лошия начин с трудности, но Европа и ние се учим как да се справяме с това. Ще се окаже ли обаче ваксината не просто чаканото лекарство и плацебо, ами и територия за политическа и икономическа доминанта на територията на Европа? Точно това се опита да предотврати Европейската комисия, когато направи общи поръчки за ваксини. Общи поръчки за предпазни средства, за да не почнат държавите да се състезават в това отношение, но примерно Европейската комисия забрави Западните Балкани, които са близко до нас. И там виждаме нарастващ интерес в този смисъл, включително геополитически, на Русия, Китай, които предлагат своите услуги, след като Европейския съюз не ги предложи. Мисля, че това можеше да направи Европейския съюз по-добре. Да се погрижи и за близките си съседи, не само за себе си. И всичко това обаче се случва в годината на Брекзит? Годината на Брекзит започна преди да започне вируса, така че ще трябва да я преживеем и не още малко остане. Да, но много важно какъв ще е изхода, нали? И кой ще е големия губещ? Ами вие си помните, че до миналата неделя беше последен срок. След това, така или иначе, до края на годината трябва да се реши. Има ли някакъв вариант, в който е последен срок? Леко така да се... Най-последният е 31 декември. Просто няма как, ако няма някаква нова договорка, да продължи след това. Да не забравяме, че новата договорка означава и потвърждение на Европейския парламент, който не вярвам на 31 декември да заседава по този повод. Така че в Европейския парламент мисля, че поставиха срок някъде началото на тази седмица, ако искат някой, ако очаква от тях ратификация след това на споразумението. Така че имаме още няколко дни, за да видим дали ще има или няма да има. Има три основни проблема, които са в това споразумение и по които различията са такива, че за сега няма съгласие. Този вирус какво изкара на преден план от способността или неспособността да се справяме? Политическите елити по-скоро да се справят с кризата? Този вирус виждаме, че изненада всички, включително тези, които си мислиха, че са най-големи, най-мощни, най-силни. Тоест сега давате алиби и оправдание на нашите управляващи. Да, до някъде. Въпреки, че сравнението между нашите управляващи и други управляващи, които са в същата ситуация, не е в полза на нашите. Защо? Ето те казват, мерките, които се взимат в България, са абсолютно реалистични и са адекватни на ситуацията и на възможностите ни.
Нали, ние не можем да искаме средствата, които се отпускат в една Франция или Германия, с економиката, която имаме в България. Това го казват управляващите. Да. Ако питате бизнеса, излязаха много изследвания, няма смисъл да говоря от тях. Да, бизнесът е недоволен. От тяхно име бизнесът е недоволен. Да. И казва, че тези пари са малко, недостатъчни, но отиват там, където трябва. Това, което аз бих могъл да направя, е да ви кажа за един доклад, който се интересува, може да го потърси, напоследък излезе на Европейската сметна палата, която сравнява икономическите мерки, забележете, до края на юни, в първите месеци, които бяха взети. И там се вижда много ясно кой какво е направил. Ще ви кажа само няколко числа. За тези 3 месеца Европейския съюз реакцията му е за 3,5 трилиона евро, което е около 27% от брутния вътрешен продукт. Това, ако го пренесем на българска територия, значи ние да бяхме похарчили около 30 милиарда само в тези 3 месеца. Ние още не сме похарчили 1,5 милиарда, само да кажа. Второ, там има процент от брутния вътрешен продукт, който всяка страна е похарчила. Започваме с Германия. Значи, ако средното е 27%, Германия харчи 43% от брутния си вътрешен продукт. Италия харчи над 30%, Франция харчи доста, Литва харчи 29% от брутния си вътрешен продукт, България харчи 2%. Сега тук включвам известно заблуждение на Евростат, това са данни на Евростат, защото 2% са над 2 милиарда, ние още не сме похарчили 2 милиарда. Така че сигурно са надценили българските власти, когато са докладвали реакцията, приемаме, че и другите са го надценили. Но виждате, тук не става въпрос за пари, става въпрос за процент от брутния вътрешен продукт. В България се дадоха най-малко пари. Общо мерките, които са взети от страните членки, са 1250 по този доклад. В България това средно прави по някъде около над 40 мерки на държава. В България трудно може да изберете 40 мерки, които са в първите 3 месеца още за овладяване на кризата. Добре, в момента обаче говорите като политик, не говоря, от опозицията. Ви, ако бяхте социален ви министър в тази ситуация, нямаше ли да разсъждавате обаче като управляващите? С това разполагаме толкова можем. Какво не виждате, което според вас те трябваше да направи? Ще ви кажа. Аз ви казвам данни, които приемам за безпристрастни. Те са от Европейската сметна палата. Там има български представител. Това е виден политик на ГЕРБ, така че би трябвало да го знаят и управляващите. Това, което можеше да се направи в България, не е ограничението за пари. Това, което излиза от тези числа и което си го знаем в България, че в България пари има, но не се знае как да се похарчат. Ще ви кажа веднага. Европейския съюз още, мисля, че беше април месец или май, преразпредели на изразходваните средства и допълнително даде на страните, тези, които на европейско равнище не се бяха изразходвали. Това за България означаваше някъде около 2 милиарда лева. А ние получихме ли ги тия пари? Аз ще ви питам. Ние не сме подали, те се получават след като се изпълнат мерките. Ние не сме и с тези пари не са стигнали до бизнеса, ние за да ги искаме и до хората, за да си ги искаме обратно. Отделно, държавата взе 5 милиарда лева дълг. Фискалният резерв е 13 милиарда лева в момента. Това са огромни числа. Говорим отново, 1,5 милиарда са похарчени не за 3 месеца, както говорим за другите европейски страни, а за 9 месеца от началото на пандемията. Това означава, че пари има, но правителството няма нито набора от мерки, които използват другите страни, нито идея как точно да помогне и на кой точно бизнес да помогне. Ама как нямат идея? Няма. Първо, те са толкова горди с толкова широко промотираните мерки, които има за бизнеса и 60 на 40 и всички останали. Няма смисъл да ги повтаряме. Това е едно. Второ, в момента върви обсъждане за план за възстановяване. Нали така? Ама вижте, ако споменах мерките до юни месец, сега европейските страни харчат по друг смисъл. Смисъл сега се харчи така, че да се подпомогнат инвестициите в предприятията, които да ги подготвят за растеж. Което с други думи в случая на европейските страни означава да се подпомагат предприятията, които след края на кризата да започнат с повече цифровизация, по-зелени технологии, които да свикнат да използват повече цифровите услуги. Вице-премиерът Томислав Дончев говори точно за това. Ама вие виждате ли го да се случва в България? Не, а това става. Това става от втората вълна. От септември месец там отиват инвестициите. При нас няма такова нещо. При нас за пореден път се говори. Те милиарди се извъртяха в говорене в България, а много малко стигнаха до хората и до бизнеса. Добре, дайте конкретни предложения. Аз за това погледнете всичките тези 1250 мерки, които се взимат в европейските страни. Там се подпомага, примерно, на малките фирми да се цифровизират, намалява се административната тежест, така че когато заработи, те да могат да спестят средства от работа с администрация.
комисията и съответно да им се дадат съответните средства за инвестиции за това нещо. Дават им се средства да преподготвят персонала си, така че да може да работи примерно с нови цифрови услуги или цифрови технологии и така нататък. Нещо такова да сте чули в България да се случи, няма такова нещо. Говорим за зелена икономика и зелени технологии. В много страни се подпомагат фирмите точно сега да разработят продукти и да си купат оборудване, което да им позволява да са по-зелени. В България няма такъв разговор. Въобще при нас се харчат малко пари без идея. Затова казвам, няма идея. Не липсват пари. Пари има, няма идеи за къде да отидат. Сега, друга критика, която се чува много често напоследък е, че България не води последователна външна политика по отношение на Скопие. Тук сега ще използвам експертизата ви на бивш външен министър. Така ли е? Съгласен ли сте с това? Защото кажете първо, съгласен ли сте с това, че България не води последователна политика от годините? Не, аз мисля, че тя е последователна, но ние някакси не успяваме в последните години да изразиме какво точно искаме. Добре, иначе, когато вие бяхте външен министър, този въпрос, някакви постъпки имаше ли? Аз мисля, че бях първия, който каза и то в качеството си на външен министър, че ние ще направим всичко възможно тогава Република Македония да влезе в НАТО и в Европейския съюз, без да позволим кражби от нашата история. Много ясно беше казано това нещо преди 15 години, вероятно. Ама какво постигнахте? Или малко повече от 10 най-малкото за това нещо. От тогава насам, забележете, от началото на управление до 2009 година имахме доста инициативи, включително, които станаха европейски инициативи за регионално сътрудничество на Балканите. И в рамките на процеса за сътрудничество в Югоизточна Европа, дори в Черно море имаше български инициативи, Черноморската синергия е българска инициатива, която стана европейска политика. От 2009 година ние спряхме с балканската политика. Сетихме се, когато ни дойде преди 2 години председателството. Какво направихме ние от 2009 до сложихме Западните Балкани в центъра на разговора. Но от 2009 до 2019 това за нас беше бяло петно. Ние не се занимавахме с Западните Балкани по никакъв начин. И сега изведнъж го извадихме като приоритет. Беше ли възможно обаче с оглед на ситуацията там, политическата и конюнктурна в Скопие? Беше ли възможно такъв разговор да бъде започнат, проведен? Може, разбира се. Аз ще ви дам пример това, което направихме отново преди доста години, докато бях министър на външните работи. С Турция по същия начин имаме много нерешени въпроси. То тук става въпрос за огромни проблеми. Направихме една междуправителствена комисия, забележете, не от историци и експерти, а в която се ангажираха на политическо равнище двете правителства, която да се занимава точно с отлаганите проблеми. Между другото, тя също започна доста рехаво да заседава след 2009 година и не знам дали въобще имало заседание наскоро. Външната политика изисква постоянство. Не може нищо да не правите 10 години и изведнъж да чакате да се отвори някаква възможност и да се появите на сцената тържествено и да кажете, вижте какви идеи имаме. Няма как да се случи. По-прагматичен или по-емоционален трябва да е подходът ни по отношение на спора с Скопие? Абсолютно прагматичен трябва да бъде и той трябва да бъде свързан с човешките контакти, с инвестиции, с възможности за търговия, с възможности за движение. С това ние, разбира се, да запазваме правата на тези, които са взели български паспорти в Република Северна Македония. Това е разговорът, който е важен за нас. Добре, този разговор не беше ли? Основите му не бяха ли сложени още с договор за добросъседство 2017? Лошо написан договор? Той не е лошо написан, но там договорът повтаря една декларация, която беше подписан още от правителството на Иван Костов 99-та година, която правителството на Груевски по всякакъв начин отричаше и казваше, това е пожелание, това не е международен договор. Сега тези разпоредби влязаха в договор, но забележете, те влязаха 20 години по-късно, трябваше да се усъвременят. Трудните въпроси, които са камъчето между двете страни, бяха прехвърлени на експертна комисия. Тя няма как да реши политически, с цялото ми уважение към професорите, които стоят в нея, тя няма как да реши политически въпроси. Има много неща, които в България трябва да се направят и отново казвам, това се изисква постоянна политика, не паузи от 10 години. Трябва ли обаче да променим позицията си? Трябва ли да бъдем готови на компромис? Или има ли някаква друга форма, която да търсим? Трябва да променим позицията си от гледна точка на това ние да имаме ясни искания, които бих казал да не влизам в подробности, но са неясни, включително за мене като човек, който се опитва някакси професионално да го следи, да не говорим за външните ни партньори. И трябва да бъдем инициативните. Ние сега продължаваме да седим и да чакаме да им
извинете за израза, да им увари акъла в Скопие, за да седнем на масата с тях. Няма така да стане. Ние трябва да извадим 3 или 4 въпроса, които са много важни, и ние да търсим варианти за тяхното решаване. Изолацията ни и в Европейския съюз, и лошите отношения с Скопие наливат вода в мелницата на точно тези, които искат да видят слаби Балкани, региона около България нестабилен. Ивайло Калфин, благодаря за този разговор. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18. Thank you.